социалното предприятие е създадено през 2018 година от община Пловдив с идея да изкауза, да подпомогне интеграцията на хората с увреждания, като ги обучи на различни занаяти и в последствие те да намерят реализация на пазара на труда. И целогодишно се произвеждат стъклени играчки по стария класически начин на производство, който е изцяло ръчен. Прави ми впечатление в последните няколко години, че наистина има наново интерес към стъклените украшения за ЛХ и хората все повече ги ценят, защото съвсем различен е и блясъка, и красотата, и това, даже и това, че тази стъклена топка е нейтрална и ако я изпуснем, тя ще се счупи. Така че наистина това е нещо много ценно, защото в него има вложен много труд, много старание. Човек трябва да работи при изработването на всяко изделие с страхотно внимание и концентрация, за да може да се получи наистина хубав продукт.